Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Вие сте с България в 60 минути. Както всеки ден по това време, четвъртък е 11 март. Само по това се различават нещата. И по темите ни днес, разбира се, ето какво ще видите в следващия час. Как върви имунизацията в отдалечените селища на България? Безплатни очни прегледи в Световния ден за борба с глаукомата. Успяха ли да се възползват хората? Ще остане ли без цветя цветният квартал на Варна? И ето къде отиваме днес. Смолян, Благоевград, Варна, Русе, Велико Търново, град Ветово, село Белозем. Виждате нещата на картата на България, а сега да видим и колегите, които предават на живо днес. Здравейте! Това са Величка Петкова. Тя се включва от Смолен. От района на Благоевград днес предава Слави Илиев. И двамата във връзка с пандемията, за тревожното увеличение на болните и натискът към болниците и за един протест в този контекст. Нивелина Няголова с локален проблем от Варна, Ралица Маринова от Русе. Започваме. И в Смолянско въвеждат по-строги мерки във връзка с пандемията. Областният щаб за противодействие на коронавируса заседава днес. Какви са решенията? Предава, както видяхте, кореспондентът ни в Смолян Величка Петкова. Здравей, Величка, какво стана? Здравейте! Близо час и половина продължи заседанието на областния щаб в Смолян, на което се обсъждаха по-строгите противоепидемични мерки. Причината е ясна – увеличение на случаите на заразени с коронавирус. Към 7 март 238 са заразените на 100 000 души население, но към днешна дата вече е преминат прага от 300 души на 100 000 души население, тъй като има увеличение на случаите през последните 4 дни. Те са над 150. Основно заразените са в общините Смолян и Златоград. В Смолянската многопрофилна болница в момента на лечение са над 50 пациенти с доказан коронавирус. Те са неосложнени, но заедно с това има и 4 интубирани. В болницата в Златоград местата в COVID-отделението вече свършиха. По-тежките случаи се извозват в Златоград и Кърджали в областните болници, но хората в Златоград казват, че тези пациенти заминават и не се връщат в Златоград. Два са смъртните случаи за последните 4 дни на жени от община Златоград. Какви са настроенията в най-южния град на България? Нека видим и чуем. Ние сами трябва да се запазим. Не е нужно държавата да напази и държавата да налага мерки. Сами да се запазваме, да пазим хигиена, да спазваме дистанция и да спазваме указанията, които ни ги казват. А не да казваме да затворят това и да затворят това. Моето становище е такова. Сами трябва да се запазим. Сами да се щадим себе си. А ако се намали работното време на заведенията, децата, ако се затворят пак вкъщи? Не. Ресторантите много финансово, много затънаха и не би трябвало. А когато отидем на заведение, ато сега съм примерно всичко свободно, аз не ходя на заведение. Смятам, че всички наши учителки вече са подготвени за електронно обучение на децата, но ще бъде малко по-трудно, защото не всички деца работят с електронни устройства и ще бъде трудно. Още повече, че всички майки са ангажирани с работа и престоя на децата в детската градина е полезен за тях, защото ние сме там и се грижим за тях. Но след като вземат такива предпазни мерки, съответно ние ще сме съгласни с заповеда на щаба. До мен сега е временно изпълняващия длъжността областен управител на област Смолян, Андриан Петров. Господин Петров, какви конкретно са мерките за община Златоград?
Това, което предприехме днес като мерки, е всички ученици от 1 до 12 клас да преустановят своите занятия в училище, да преминат в онлайн среда. Това ще се случи до 26 март включително. За сега децата ще продължат да ходят на детски градини, но призоваваме родителите, които имат възможност да ги гледат в домовете си, да не ги пускат да посещават тези заведения. Ограничават се плановите операции в многопрофилната болница в Златоград. Съответно и всички прегледи, които са, въвежда се и час за прегледи за COVID пациенти, които предполагат, че са с COVID състояние от 8 до 11 часа всеки ден. Съответно предприехме мярка, с която се забранява и на всички малолетни и непълнолетни лица да посещават заведения без придружител или родител настойник, като мярка, с която учениците, когато не бъдат в училище, да не отидат или да не влезат в заведенията. Това на първо време смятаме, че ще ни свърши достатъчно добра работа. Ще се носят ли маски на открито? Това е заповед, която ще влезе за територията на цялата Смолянска област. Ако има струпване на хора, ще бъде задължително носенето на маски и на открито. Като кметовете ще трябва да ограничават и масовите прояви. Тяхна ще бъде отговорността. Както прехвърляме отговорността или по-точно даваме повече права на всички собственици и ползватели на заведения и така нататък да внимават за спазването на въведените мерки и ще има и наказания. Засилен контрол. Според нас истината е точно в това да се засили контрола, който през последните няколко седмици беше намален поради навлизането на вакцинацията в страната. Пролета, която идва, хората се почувстваха малко по-сигурни, което започва да ни изиграва лоша шега. Ще бъде засилен контрол от всички институции, които имат отношение към ситуацията. Ще се намаля ли работното време на заведенията? Преценихме, че към този момент няма да предприемеме такава мярка, тъй като какво ще помогнем за решаването на проблема с пандемията, ако съкратиме с един час, примерно от 23 до 22 часа времето. По-важно е контрола да бъде активен и работещ. Добре, благодаря ви. Ще допълня, че всички ученици от 5 до 12 клас в цялата Смолянска област преминават на онлайн обучение. Заповедта, която се подписва от директора на регионалната здравна инспекция, доктор Мими Кобатева, влиза в сила от 0 часа на 12 март, т.е. от утре, и ще бъде в сила до 26 март включително. Това е от тук, колеги. Благодаря ти, Величка. Такива са новите мерки превантивни в Смолянско във връзка с увеличаването на заболелите и усилване на натиска върху болниците. На този фон Благоевград пък вече протестират срещу наложените мерки. Собственици на фитнес зали, инструктори и треньори по различни видове спорт са недоволни от спирането на спортните занимания за 14 дни за територията на града, говоря. Слави Илиев сега предава на живо. Слави, здравей отново. Здравей, Мариана. Ние се намираме в една от спортните зали в Благоевград, която за съжаление днес няма да има спортни занимания. Само връщам малко лентата назад. Вчера има и заповед на регионалната здравна инспекция, именно заради завишения брой заболели от COVID-19, а пък протест е провокиран от точка 7 и точка 8 в тази заповед, а именно преустановяват се всички спортни мероприятия с тренировачен и състезателен характер на закрито и, забележете, и на открито. Преустановяват се посещенията в фитнес центрове и залите за групови занимания. Сега ще разговаряме с част от тези, които участват в протеста. Георги Георгиев, наш добър познат. Жоро, здравей, като инструктор в фитнес зала. Това ли се оказва най-проблемната зона, фитнес залите? Оттам ли идват проблемите с увеличаване броя на COVID заболелите? Добър ден на всички. Искам първо да кажа, че има достатъчно изследвания в световен мащаб, че точно фитнес залите са едно от най-безопасните места относно заболеваемостта от COVID-19. Това, което от личен опит мога да ви кажа, е, аз тренирам всеки ден по два пъти по два часа, като имам и индивидуални клиенти, с които имам минимум два часа занимания в фитнес залата, което прави 6 часа всеки ден. Независимо дали е празник или е делник, аз съм в фитнес залата. Преди два дни ми излезе поредния кръвен тест, който показва, че не съм бил болен от коронавирус и в момента не съм болен от коронавирус. Това е относно заболеваемостта в фитнес залите. Но това, което искам друго да кажа, е горчивия опит, който имаме от предишните локдауни, предходните два локдауна, е, че
един спортуващ човек, независимо дали спортува фитнес или спортува таекуондо или някакви групови занимания, когато той адаптира организма си към този начин на живот, когато му спреш това нещо, това е неимоверен стрес за организма. Първото нещо, което правят тези хора, за да компенсират този стрес, е да прибягват към нарушаване на хранителните си навици, започват да се хранят с в кавички мръсна храна. Това води до чувствително завишаване на триглицеридите в кръвта. Това са масни образования, които се образуват благодарение на надприетите калории от тези мръсни храни. Това неимоверно води до нарушаване зависимостта между мускулна маса и мазнини в полза на мазнините. От своя страна това води до високо кръвно налягане, висока кръвна захар, висок холестерол и чувствително влошаване на здравето на здрави хора. Ако с тези мерки целиме да влошиме здравето на хората, явно трябва по някакъв друг начин да ги наречеме тези мерки, защото здрави хора в случая ще страдат от това нещо, от хормонален дисбаланс, защото при много мъже се получава така, че с това наднормално тегло естрогена взима превес на тестостерона и този хормонален дисбаланс неминуемо им се отразява в ежедневието и буквално влошава здравето на здрави хора. В следващите няколко дни от областната администрация се обявиха, че ще следят или ще следят броя на заразените, един вид мониторинг. След 5 дни всичко може да бъде отворено. Това доведе срещата днес, нали, на протеста? Това доведе срещата, но независимо от броя на дали ще се увеличат бройките или ще намалят бройките, ние ще разговаряме пак и искаме, апелираме към хората, които отговарят за тези мерки, да започнем работа, независимо от броя. Просто ако трябва, ще намалиме присъствието на 50%, ако трябва, ще намалиме времетраенето, ако трябва, ще се съобразиме с други фактори, но да не се спира работа. Днес това, което направихме, бяхме на среща с областния управител. Единственото нещо, което направихме при влизане, премериха ни температурата. Ще мерим и ние във фитнесите температурата. В спортните зали мерят ли Тодор Куздадеров, председател на клуб по тайкондо? Днес нямате тренировка поради тази забрана. Ами ние по график нямаме тренировка не защото ги няма децата, защото ни спряха. Част от децата са тук, даже те са дошли да тренират. Ами да, всичко, което се изисква от нас като спазване на дистанция, противоепидемични мерки, мерене на температура, пръскане на залите с дезинфектант, лични предпазни средства и така нататък, една година го спазваме, научихме се. Виждаме колко е огромна залата и в нея спокойно могат на разстояние да тренират децата. Ами да, вие сами виждате 600 квадрата, 30 деца, като ги разделите, има достатъчно място за всяко дете да се така да спазва дистанция и да се пазиме здрави, така да се каже. Като спортен човек, как ви звучи това? Забранява се и на открито? Ами, звучи ми супер смешно. Смисъл, не искам да ги коментирам тия неща. Хора, които се занимават със спорт, обикновено избягват такива коментари, да коментират заповеди. Но какво мога да ви кажа? Току-що разбрах, че заповедта от вчера на регионалната здравна инспекция е променена. Точка 8 е променена. Тоест, считано от днеска, точка 8 се променя така, както беше до сега. Забраняват се груповите занимания, с изключение на картотекирани спортисти, което беше до сега. Много беше сложно да се направи същото. Нали, да само се да попитам състезателите, че и те са тук, те се надяваха да тренират днес, момчета. Липсват ли ви тренировките от днес? Тези следващи две седмици как ще се отразят на вашата форма? Ами, по принцип няма да се отразят кой знае колко зле. Просто се губи тази инерция, която е била набрана за евентуалното състезание и сега трябва да се тренира сам. Трябва да си измислиш твои си тренировки, което е много по-трудно, докато нямаш треньор, който да ти казва. Това, че забраняват на открито, ще ви попречи ли поне навън да правите някакви упражнения, да тренирате, да ходите на фитнеси на открито? Да, определено ще ни забрани, ще ни попречи, защото това означава, че ние нито можем да излезем да тичаме, нито да извършваме някаква друга дейност.
няма да можем нито лостове да ходим, никъде няма да можем. Това нарушава подготовката. Особено. Сериозно, да. Георги, отново само да попитам, като фитнес инструктор, фитнес уреди има навсякъде по града, нямате право да правите тренировки организирани. Това как ти звучи? Това ми звучи абсолютно абсурдно. Хора, които са били в час по физическо, по физическо възпитание и които имат елементарна физическа култура, нямаше да го приемат това нещо според мен. Просто е абсурдно на хората. Това, тези забрани реално ще свалят имунитета на хората и имунитета, който е изграден и ги пази от болести, ще приключи. Добре, благодаря на моите участници тук в залата по тайкондо. Във вторник ще има нова среща. Там ще се реши дали ще продължат забраните за спортуване на открито и закрито в Благоевград. Слави, благодаря ти. Факт, че аргументите на хората на спорта тежат. Аз самата им се възхищавам. Знам, че и ти си човек на спорта. Факт е обаче, че при колективните спортове има контакт между хората и че това евентуално би спомогнало за разпространението на вируса. Факт е и друго, че година по-късно от началото на всичко, тази ситуация продължава да е нова за всички нас. И сега се прилага нова стратегия. Тя е, както виждате, с локални мерки според това къде има пик, къде има бум. Там се взимат мерки, там се затварят поетапно или заведения, взимат се конкретни мерки. И може би пък наистина в Благоевград ще има развитие положително и ще бъдат позволени тренировките. На друго място после ще се наложи да бъдат затворени спортните зали. Пак съответно ще бъдат отворени. Това може би е много по-разумния вариант, отколкото да се прилагат едни и същи мерки в цялата държава. Ние, нашата роля като граждани и като хора е да се адаптираме просто, за да преминем през това огромно изпитание. Сега излизаме от Благоевград и се отправяме към малките населени места в околността на Благоевград, където имунизацията продължава. Мобилни екипи вакцинираха днес жители на три труднодостъпни села в района. Хората там са предимно възрастни и съответно нямат възможност да пътуват до личните си лекари. Жителите на село Долно Българчево, Дренково и Марулево са общо 24. Симеон и Магда Стоянови от село Долно Българчево през последните месеци са ограничили контактите си, защото и двамата имат сърдечни проблеми и се страхуват от пандемията. Живеят сами, той е на 81 години, а тя на 76. Като научили за мобилния кабинет, веднага заявили желание да се имунизират. 3 месеца и половина не съм излезала от дома. 3 месеца и половина. Не съм се доближила до човек. Все дома. Да се препаза. И най-много за децата. Да не тормоза децата. Защо искате да се вакцинирате? За здраве, за живот. Село Марулево е само на няколко километра от Благоевград, но автобус не пътува до там през зимата. А много от възрастните хора нямат и лични автомобили, с които да се придвижат до Благоевград, за да се вакцинират. Затова разчитат на мобилните екипи. Възможност так толкова голяма нямам, защото съм без превоз. Когато ми трябва превоз, извикам от града. Да, представлява много голямо удобство да не ходим до града да търсиме превоз и много благодарим, че тук ще не вакцинират. Студено е времето и не е приятно. По-добре, че тук дойдох. От това по-хубаво здраве да му кажем, че тук дойдеха хората живи и здрави. Решението мобилни екипи да пътуват до селата в района е взето от Общинския кризисен щаб, за да се намали разпространението на заразата. Предполагам, че в бъдеще ще има и други села, които ще последват техния пример. Втората доза от ваксината хората ще получат около 20 май. Можете да се информирате относно ваксините от сайта ни bnt.news.bg. Статии, интервюта и телевизионни предавания, посветени на темата, има в COVID-секцията, разбира се. Отделно от това, на основната страница има и активен линк, в който можете да задавате всякакви въпроси, свързани с ваксините. България в 60 минути продължава. Ето как. Внимание! Жени зад вулана! Как се шофира на 20 см токчета? Среща с един от най-добрите майстори на приклади за пушки у нас. Разходка в Белозем, селото с 22 щъркелови гнезда. Thank you.
сега към Варна е един локален проблем там. Живеещите на улица Роза за поредна година излизат на протест срещу застрояването на един от малкото останали свободни парцели в Цветния квартал. При хората там е Нивелина Нягулова. Здравей, Нивелина! Здравей, Мариана. Изключително тъжно е, защото, както и ти каза, ние се намираме в Цветния квартал във Варна. Тук всяка една улица носи името на цвете. Ние се намираме на улица Роза. Има улица Нарцис, улица Тинтява. Но всъщност той е толкова застроен, че последното нещо, което може да намерите тук, е цветя и зелени площи. Ето това е парцела. Виждате и хората, които се излезли на протеста, но това е парцела, който е останал като един незастроен оазис и хората се опитват да го опазят. Искат тук да няма жилищна сграда. Искат тук да има детска площадка и зелени площи. Здравейте, да ни кажете, вие от години водите тази битка с институциите. Всъщност, какво е последното нещо, което сте направили до тук? Какво се случва до тук? Последното нещо, което направихме, оборихме заповед 314 от 5.06.2019 година на господин Бузев, главният архитект, въпреки предупреждението, че ние ще се борим до край. Това е отпаднало с решение на Върховния административен съд. Върховният административен съд е присъдил, че са нарушени всички градоустройствени норми съгласно закона за устройство на територията. А всъщност вие какво искате да има тук? Какво трябва да има тук на този парцел? По градоустройствен план на този парцел трябва да е, на тази територия трябва да има улица, общинска улица. И това е парцел в момента, на който се намира, който е със собственост между частни лица и община Варна. През годините, няма да влизам в подробности, сме установили, че нотариалните актове за съсобственост между община Варна и частните лица са съставени с невярно съдържание и ние се борим с това общината да влезе в своите правомощия, да отмени тази съсобственост и тук да се изгради инфраструктура полезна за жителите на Цветния квартал. Детска площадка, паркинг. Така, тази улица казвате, че е изключително важна. Защо? Защото има еднопосочни улици Има еднопосочни улици. Ако тук бъде изградена сграда, при нуждата от при появяване на пожар или нуждата от линейка, която да обслужи този блок или новопостроение, това ще бъде почти невъзможно. Разбирам. Сега има решение на Върховния административен съд, тази заповед е отменена, обаче нищо не се случва. Нищо не се случва. Това, което искам да добавя, е свързано с отношението на община Варна по време на самото гледане на делото. Най-меко мога да го определя като недостойно. През цялото време на гледане на делото, община Варна се опитваше да заблуди съда, че тези хора, които са зад вас, нямат право да обжалват заповедта на господин главния архитект. Те не са засегнати от тази заповед. Това е, как да ви кажа, едно унизително за община Варна отношение към гражданите на този град. Ако така продължава, тук действително блоковете ще бъдат построени един върху друг. Кажете ми, каква е опцията на хората всички тук след решението на съда? Опцията на хората е да бъдат така активни, както са днеска в този студен ден. В момента, в който те спрат със своята активност, със своите протестни действия, тук действително ще изникне нов блок с нова заповед и всичко ще започне от начало. Всъщност за момента по устройствения план тук трябва да има улица, но от общината искат да направят нов устройствен план, където да има блок. Така ли да разберем? Има устройствен план, по силата на който тук трябва да бъде прокарана улица. Този план е с давност от 20 години, но той непрекъснато се променя с нови заповеди, за да може тук да просъществува частния интерес. Така, след влизането в сила на решението на административния съд, какво се случи с вас? Вие продължавате да водите някаква комуникация с общината? След това на практика между нас и община Варна няма комуникация, въпреки че те казаха, че ще изчакат делото да мине и след това ще вземат своето решение. Такова решение до момента няма. Ние настояваме след 12 години чакане вече, те да направят нещо по този въпрос и да направят това, което ние искаме. Другото нещо, което ще добавя, е тази заповед, за която адвоката спомена. Господин Бузев е издал, но скицата предложение е внесено от частен архитект, който е член на ИСУД. Същият е гласувал своя собствен проект и се води досъдебно производство в момента срещу него. И това нещо се прави в присъствието на председателя, архитект, главният архитект на община Варна. Искам да питам господин Борисов, ако той има такива хора в своята администрация, какво ще направи? Дали ще го уволни веднага? Тоест, тук говорим за конфликт на интереси. Точно така. Точно така.
Добре, вие разбирам, че няма да си дадете този парцел. Вие държите тук да има Само държим, площ. Искам да чуете един млад баща, моля, който много иска. Да. Да, кажете ми, младия. Здравейте, аз съм баща на две деца. Има много други млади семейства тук в това каре. Децата буквално си играят сред колите, в чакъл, в кал. Няма детска площадка, няма нищо наблизо. Да, ние виждаме тук наистина изключително много застроено, но хората са категорични, че няма да позволят този парцел да бъде застроен. Ние все пак попитахме общината какво ще се случи тук на улица Роза и от община Варна ни отговориха точно с едно изречение, което гласи: община Варна ще се съобрази изцяло с решението на съда и ще работи в защита на обществения интерес при спазване на всички законови норми. А тук протеста на хората продължава и тяхната борба да запазят единствения незастроен парцел в цветния квартала на цветята да остане незастроен и да се превърне в зелена площ. Да, дипломатичен отговор на мобите, желанията и дързанията ни. На това можем да разчитаме очевидно със сигурност от българската администрация. Аз пожелавам да се реши въпроса така, че да е хем законово, хем да е в интерес на хората, на живещите на улица Роза и на хората в цветния квартал на Варна. Нивелина, благодаря. Болници в цялата страна провеждат безплатни очни прегледи по повод Световния ден за борба с глаукомата, 12 март. Заболяването е сред основните причини за загуба на зрението. В университетската болница Канев в Русе също преглеждат. Има ли интерес към кампанията и успяха ли всички желащи да се възползват, ще научим от Ралица Маринова. Рали, здравей! Здравей, Мариана! Над 30 души заявиха предварително желанието си да участват в кампанията. За съжаление, едва половината от тях се възползваха от възможността за безплатен преглед. Причината за това е влошената епидемична обстановка. Заради пандемията прегледите бяха организирани в специално обособено помещение в фоайето на хирургичния блок на университетската болница Канев. Тревожни ли са резултатите от тях? Сега ще научим от началника на отделението по очни болести тук. Това е доктор Иванов, здравейте! Здравейте! Действително, очаквахме доста по-голям брой пациенти, но може би пандемията и лошото време ги е възпрепятствало. Въпреки това, от прегледаните пациенти, над 30 всъщност, се оказа, че някъде около 40% са с повишено вътреочно налягане. Отчитам факта, че една част от тях бяха с доказана глаукома и просто бяха посетили профилактичния преглед, за да се установи дали лечението, което прилагат, е достатъчно добро. 40% не е никак малък процент. Според Световната здравна организация, около 5 милиона души в целия свят са загубили зрението си заради глаукома, а близо 70 хиляди са болните от това заболяване в България. Кажете ни, доктор Миланов, през последните години какви са тенденциите за Русе и региона по отношение на заболеваемостта от глаукома? През последните години в национален мащаб като цяло и в частност Русе и региона има една тенденция към повишаване броя на глаукомно болните и една много неприятна отрицателна тенденция към намаляване възрастта на пациентите с глаукома. Колко често трябва да ходим на профилактични прегледи, за да можем да се предпазим от това заболяване, своевременно да го ловим? Бих предпочел да кажа, че има три групи пациенти или въобще граждани, които биха могли да дойдат. Значи, когато пациента е с доказана глаукома, тогава е хубаво два пъти в годината да посети офталмолог, за да бъде измерено налягането. Когато пациента е с веднъж установено повишено вътреочно налягане, това не значи в никакъв случай глаукома, би го посъветвал да посети нашето отделение в УМБАЛ Канев, където правиме 5 изследвания, 5 показателя, по които окончателно решаваме има глаукома или няма глаукома и дали тя трябва съответно да се лекува. И пациентите, които чисто профилактично, всеки пациент над 45 години е хубаво веднъж годишно да измерва вътреочното си налягане. Преди да продължим разговора си, ви предлагам да видим и чуем какво споделиха пред камерата ни днес част от хората, които се възползваха от безплатните прегледи. Отдавна нося очила и не съм си правил скоро преглед, такъв преглед. И съм много доволен и се радвам, че има такива възможности за прегледи, за да се уверя нали, какво е състоянието и за мое успокоение. От 2 години съм под наблюдение, доктор Миланов, и опасността от глаукома, вече сме на години,
77 години съм. И просто правя така превантивни мерки вземам, да не ме споходи най-лошото. Хората се възползват, ако успеят да стигнат до информация, че има такива прегледи, а в момента даже и да стигне информацията, имат опасения, нали, като чуят болнично заведение и се притесняват заради зараза от ковида. Първо аз имам проблеми с очите, защото имам диоптри от много, много малка. Второ, глаукомата е това, което съм прочела, едно доста коварно заболяване, защото в повечето случаи няма симптоматика. И поради тази причина хората трябва да си правим редовно профилактични прегледи за това, особено ако имаме някакво натварване в семейството назад. В края на това пряко включване бих искала да научим от доктор Миланов доколко застояването пред екрани и монитори, което е част от ежедневието на всеки един от нас, може да бъде рисков фактор за глаукомата и какви са вашите съвети, за да се предпазим от това заболяване? Бих категорично заявил, че електрониката, която днес е част от ежедневието ни, пряко не влияе върху вътреочното налягане. Но може да бъде един отключващ момент, т.е. да провокира по-ранното проявяване на глаукомата, ако има някакъв генетичен или друг предразполагащ момент. Моят съвет е ранна профилактика, ранно откриване и реципрочно лечение на глаукомата. Благодаря ви. Както стана ясно, уважаеми зрители, глаукомата е едно наистина сериозно заболяване, което не трябва да бъде пренебрегвано, за да се предпазим от тихият крадец на зрение, както е известна тази болест. Трябва редовно да посещаваме очния си лекар. Рали, благодаря ти. Темите, които са във връзка с здравето ни, винаги са особено важни, защото ни дават информация, която е много ценна за нас и от здравето към времето сега. Нали така, не по-малко ценна информация, защото Хриси Балинска вече в студиото, както всеки четвъртък, да ни каже каква е обстановката в момента, как ще се развие и промени и какво ще се случи в събота и неделя. Дали ще са към 30 градуса ще върват, ще клонят температурите или пък напротив към минус 30. Здравей, Мариана. Добър ден и на уважаемите зрители. Продължава тенденцията, която обаче не е типична само за месец март с това променливо време. Започна още от месец февруари с големи амплитуди от минус 20 до плюс 20 наистина. И ако от тази валежна обстановка и от дъжд и от сняг вече към своя край, бързам да кажа, че още в понеделник ни очаква нова сериозна валежна обстановка, нов средиземноморски циклон и отново застудяване и отново ще има и валежи от сняг, което са добри новини за любителите на белите спортове. Но сега към обстановката в момента. Действително, вече снеговалежите са в цялата страна спряха. Това е от ранния следобед. Валежите от дъжд също. Имаше значителни количества, както се очакваше. И след тези температури, които са много по-ниски от типичните за това време от годината, през почивните дни ни очаква съществено затопляне. В Северна България температурите ще бъдат с около 10 градуса по-високи, отколкото са днес. В Южна България с около 8-10. На следващата карта можем да видим и конкретните стойности. Минималните температури в неделя вече в почти цялата страна ще бъдат положителни. В събота ще има рано сутринта и малко по-студено време, но през деня температури типични вече за сезона, между 7 и 12 градуса в събота, на места до 15, а в неделя още по-високи, между 12 и 17 градуса. Ще има и много слънчеви часове. Ще има и облаци, не са изключени и слаби превалявания. За съжаление и в планините ще бъдат от дъжд, защото съществено затопляне се очаква и там. И ако днес на Мусала е минус 15, през почивните дни там отново ще бъде около нулата. И искам да завърша с една уникална снимка, специално за зрителите на България в 60 минути. Това не може да се види от всеки, тъй като снимката е направена от наблюдателят в метеорологичната станция на Националния институт по метеорология и хидрология Росен Димитров. Това е връх Мусала. От тази сутрин вижда се как във височина
Слънцето си е там, ние просто не го виждахме. Ето и плътната облачност, която покрива ниските части, но в събота и неделя ще се радваме на слънчево време навсякъде и с малко облаци. Приятно време за разходка. Чудесно. И в градските паркове и градини, да, и в планината, и на морето вече хвърляме поглед там. Не ни стига ковида, а и времето си прави каквото си иска с нас. То нагоре, то надолу температурите. То сняг, то дъжд, то слънце, то студ. И така, в района на Търново също беше сред градовете, то почти цялата страна да е, в които... Да, в Северо-Източна България натрупа и снежна покривка. Да. И отиваме сега натам. Ти, искам да те питам, шофираш ли с високи токчета? Не. Не. И аз много рядко ми се случва, обаче сега ще станем свидетели точно на това. Шофиране с много високи токчета, защото Зорница Илиева се включва на живо от Търново. Намерила е най-добрите специалисти в областта на безопасното шофиране, професионален дрифт и шофиране при екстремни обстоятелства. В този случай какво имам предвид? Екстремни обстоятелства имам предвид. Пореден социален експеримент. Възможно ли е да шофираш добре на 20 сантиметрови токчета? Зори, на толкова ли си от земята, ми кажи? Здравей! Да, Мариана, здравейте! Намирам се между два автомобила, за да направим веднага една демонстрация. Приближавам се, първо да поговорим практично за нещата от живота днес и утре. Два автомобила, летни гуми, зимни гуми, един от най-добрите специалисти в България по безопасно шофиране и шофьор в България. Заповядайте, мой събеседник. Здравейте, Димитър! Как се казвахте? Инженер Димитър Стефанов. Димитър Стефанов, да, най-добре. Вие не се представяте сами, съжалявам. Това е един човек, който цял живот е посветил на автомобилите, високите скорости, безопасното шофиране, нали така? Точно така. Организирате автомобилни състезания на най-високо равнище, обучавате млади хора и така. Кажете ни сега първо... да видим с оператора зимна и лятна гума. Време ли е сега да се сменят? Кога е време да се сменят гуми? Значи, по принцип, по закон, гумите трябва да се сменят на 1 март. Но в момента виждате, ето, зад нас има сняг. Ако с тези летни гуми тръгнем да караме, просто ще останем в Хаимбоас или на Шипка, където минем ли през проход, просто няма как да минем с тези гуми. Това е гумата, която трябва да се употребява, докато на температурите не надхвърлят 10 градуса. Даже и да няма сняг, под 10 градуса летните гуми не държат и имат поне два пъти по-дълъг спирачен път и в завоите се държат, хлъзгат се. Да, така е. Той с наистина просто око се вижда. Аз може би за първи път така през живота си виждам една до друга. Лятната гума и зимната гума, разликата е очевидно по-голяма. А днес наистина беше опасно. През нощта, може би, температурите ще паднат и ако от тук трябва да стигна в Южна България, сигурно рисковете са много сериозни. Да не бързаме, това е съвет. Да не бързаме, абсолютно. Трябва да се изчака, да се види една поне двуседмична прогноза, че температурите са над 10 градуса и тогава да се сменят. Тъй като сега в момента, ако с тези гуми тръгнете, просто няма да стигнете до никъде. Разбирам, Калин Стефанов, доброволката Мария, мацката на високи токчета, която след малко ще ви покаже колко е безопасно и какви умения трябва да има човек, за да е една жена, за да кара на високи токчета. Здравей! Здравейте! И един втори гвозда е в нашето включване, е европейския шампион по дрифт. Благодаря. Как се казва? Павлин Пенев. Калин да ни го представи. Здравейте, това е Павлин Пенев, многократен шампион на България по дрифт, също така и европейски шампион, най-добрият пилот по дрифт в България. Предлагам той да се представи сам, като започне. Може ли лекичко да се дрифти? Може ли? Може, разбира се. Аз съм разбрала, че тихичко шампанско може да гърми, значи ще видим лекичко дали се дрифти. Нека да се случва това, а ние ще продължим с още един-два съвета за безопасно шофиране. Ами друго, което бих казал за безопасно шофиране, това е специално за дамите, да не се гримират по време на движение, даже и на светофарите, защото светофара светва зелено, абсурд. И те продължават и става опасно. И най-опасното нещо, което за мен е в автомобила да се ползва, това е GSM-а. Значи, това не е само за жени, обаче да кажем. Да. GSM-а, даже и с hands-free, ви отнема между 40 и 60% от вниманието. Това означава, че вие сте половин шофьор. Така е.
просто и много катастрофи стават благодарение на тези, на това нещо. Хората си мислят, че като е с хендсфри, той няма никакъв проблем, обаче не е така. Да, особено ако те уволняват в този разговор, глобяват или те гонят от къщи, нещата стават драматични, губиш мене си, губиш и пътя, отиваш на срещното, това е ясно. Аз специално, ето го тихото дрифтане. Един въпрос към теб, Калине. Този дрифт, който толкова много харесва на толкова много хора, може ли да стане с няколко незаконни кръгчета през нощта извън града? Колко време от живота си е посветил този шампион, за да може да постигне това? Не, няма как да стане. В никакъв случай няма как да стане за едно нощно каране. Единствено и само може да се случи с години тренировки. Този човек е посветил живота си на дрифта и го практикува от вече повече от 10 години, така че с нощни гонки няма как да стане това. А те са и много, много опасни. Също така са супер опасни и има точно обособени за тези дрифтове места. Правят се състезания по картинг писти, на писта Дракон, затваря се трасето в абсолютно безопасна среда. Аз предлагам, който иска да дрифти, да ни се обади на нас. Ето, че ние организираме и на живо абсолютно законно организирани, безопасни професионални дрифтове. Мария, да. Ти наистина си нашия доброволец. Моля те да си покажем обувките и двете. Ние сме с зимни гуми, както разбрахме. Това не са ни най-високите, Мариана Токчета. Това са ни зимните гуми. Безопасно е. Сега Мария ще ви покаже как се кара с тях. Ако все още има мъже, които се съмняват, че не можем да караме перфектно високи токчета, нали? Може. Мария, имаме 2 минути. Моля те, седни, запали колата и да видим на какво си способна. Давай! Мариана, аз докато започва сега това каране, тази демонстрация, искам да кажа, че темата с грима и карането можем да го продължим в следващо наше предаване. На добър час, Мария, давам ти една обиколка. Може би да замълча, сега предлагам аз Мариана, защото сигурно ще стане шумно. Мария ще се състезава успоредно с европейския шампион по дрифт на този плац. Това, пак казваме, напълно безопасно, организирано. Сега отивам, за да закрия заедно с Мария. Тук оставихме следи за винаги. Това се случи на живо в ефира на България. В 60 минути Мария не можа да направиш тези кръгчета, но го можеш. Всъщност изненадата е, че Мария не само е доброволка на високи токчета, но е републикански шампион и състезател. И тя умее всичко в автомобила, нали така? Така е, да. Да кажем за самочувствие. И жените също могат. Да застанем една до друга, винаги трябва жените да са солидарни. Най-малкият проблем за една жена е да шофира на високи токчета, нали така? Ами, очевидно да. Доказахме го със сигурност. И последно с грима, с Мариана много ни вълнува. Безопасно ли е според тебе, ако жената наистина добре владее правилата и автомобила да се гримира? Не смятам, че е безопасно. Абсурд. И телефоните, тотално абсурд. Караш още с зимни гуми и с хендсфри. Да, разбира се. Винаги. Мариана, това беше от нас. Аз искам наистина да ви помоля да намерим време в следващия социален експеримент. Аз от тук до известния Царевец, крепостта Царевец, около 2 минути ще се гримирам перфектно, като спазвам всички правила за движение по пътищата. Зори, внимавай какво казваш, защото публично си признаваш, че имаш сериозна практика в гримирането по светофари. Нека поне... Абсолютно! Това спасява моят делови живот!
Така е. Пъсти се време, разбира се. Ако не си сложиш поне едно червило, една спирала на светофара, а го направиш вкъщи, за къде сме ние? В крайна сметка, шестурък и ашива сме българските жени. Извън шегата обаче наистина не е добра идея. Нека да го сведем поне до светофара, в много крайен случай. Така е. Да, но и там, ако го направим, забавяме движението, защото не виждаме кога е светнало зелено. И другото нещо, този ток, колкото и да сме добри шофьорки, не е подходящ за шофиране. Най-малкото може да ти се заклещи някъде около педала и да станат бели. Благодаря ти много за адреналина, който внесе в нашето предаване. Наистина... България в 60 минути продължава след малко. Сега потъваме в дебрите на военното дело. Или по-конкретно тънкостите на стрелбата. Най-добрите приклади за пушки се изработват според индивидуалните особености на стрелеца. Представете си приклад по поръчка. При това прикладът не само дава стабилност, но може да бъде истинско украшение на оръжието. Роман Сушков ще ни срещне с един от най-добрите майстори на приклади, който живее и работи в град Ветово. Здравейте! Ако ви накарам да се сетите за редки професии, много от вас вероятно няма и да си помислят за майстор на приклади. Това обаче се оказва една изключително интересна и специфична и много рядка работа. Сега ние сме с един от най-добрите майстори на приклади в България, Станимир Стоянов. Ще си говорим за това, що за майсторлък е да се направи приклад. Първо да попитам... Как от възпитаник на прословутото Тревненско училище по дърворезба стигнахте до прикладите? Вече 30 години. Здравейте. Съвсем случайно, преди 30 години, един колега пита дали мога да направя един приклад. Съгласих се, не бях правил такова нещо, опитах и то стана. И тогава не съм предполагал, че това нещо се превърне в основна професия. По-нататък. И сега вече последните 12 години работя само това. Ако трябва много накратко да опишем целият процес. Започва се от заготовката за приклад, когато се изработва. Но процесът започва преди това с взимане на мерки на човека, защото прикладът трябва да е съобразен с размерите и комфорта на стрелба на самия човек. Тоест всеки приклад е индивидуален. Да, строго индивидуален. Ето това е заготовката за приклад, орех. Нали? Той е минал определени процедури, изпарване, сушене. И от тук започва работата по приклада. Скрояване на новия приклад, изрязване, пасване на металната част към дървото и оттам померната линия, изчисляване на ъгъла на приклада. Много основна част е пасването на металната част към дървото. На мен ми изглежда изключително сложно това издълбаване на гнездото за цевната кутия. Да, сложно е и много отговорно. Тук се залага бъдещето на приклада да бъде здрав, нали, да не подлежи на сцепване. Ами това го правя на една машина, която сам съм си измислил и изработил преди 20 години. С подръчни материали, но тя ми е основна и много ми помага за тази дейност. Най-трудната работа е докато привърши всичко. И клиента го вземе. Няма нищо, с което да се сравни блясъка в очите му, когато вземе изработеното от мен. Завършваме с финалния акорд на това красиво оръжие с нов прекрасен приклад. Ето го, красота. Да пожелаем на Станимир Стоянов от Ветово, майстор на приклади, още дълги години да вижда блясъка в очите на своите щастливи, доволни клиенти, ловци. Ех, че хубаво пожелание. И това си изкуство и занаят. А сега отиваме в Белозем. Прочува се като европейското село на Белия Щъркел. Макар днес обстановката да напомня повече на зимата, в селото вече има щъркели. Само в района на училището има 22 гнезда. Ники Решинов предава на живо. Ники, здравей!
Няма да, риторичен въпрос се предполагам да те питам. Мартениците свалили ги вече, защото няма как да не си видял Щъркил. Нали така? О, да, Мариана, здравей. Разбира се, изпълнен е този ритуал. Мартеничките са свалени. А три Щъркела вече са първите дошли тук на покрива на училище Гео Милев, на което, както и каза ти, има цели не едно, не две, не три, ами 22 Щъркелови гнезда. Няма друго училище в България, което може да се похвали с толкова много така новодомци, както е това страхотно училище. Сега оператора Димитър Рочев ще покаже един от срамежливите Щъркели. Надявам се, че той се вижда. Малко му е студено, подранила е тази птица. А другите някъде наоколо отлитаха, за да търсят топлина. Защото наистина днес температурите са малко по-студени. Но така захождаше преди малко това Щъркелче, колкото, както каза и ти, човек да си свали мартеницата. Госпожа Мария Благоева от училище Гео Милев е тук с нас. Здравейте, госпожо Благоева. Вашите ученици са щастливи, защото могат да съжителстват, буквално да кажем, с тези страхотни птици. На какво ги учите децата? Значи от 15 години в основно училище Гео Милев, село Белзем, има екоклуб, в който учениците изучават живота на Щъркела. Този живот се отразява в дневник, който децата много стриктно водят. Дневник на Щъркела? Точно така. Дневник на белия Щъркел, където учениците ни описват своите наблюдения. Също така на покрива на нашето училище има поставена видеокамера за наблюдение на Щъркелите. Училището има поставен монитор, където учениците могат постоянно да наблюдават Щъркеловото гнездо. Нашето Щъркелово училище популяризира Щъркелите и чрез конкурса, който ние провеждаме четвърта година поред и е посветен също на живота на Щъркелите под заглавието «Животът на един Щъркел», където ученици от цяла България и от европейските селища на белия Щъркел в Европа могат да участват. Добре, благодаря ви. Със сигурност учениците, учителите в Белозем са първите, които свалят мартениците. Но сега към специалистите. В това предаване сме броили връбчетата. Очевидно ще броим и Щъркелите. Господин Димитър Попов от Зелени Балкани, здравейте. Здравейте. Я ни разкажете сега, 22 гнезда означава ли това, че са 22 двойките тук? Да, обичайно, когато пристигнат всички птици, на покрива на училището има между 18 и 22 гнездящи двойки, съответно това са заети гнезда и обикновено в края на лятото жителите и гостите на Белозем могат да видят почти 100 Щъркела на покрива на училището. Така, ние с вас сме мъже и знаем, че жените ни пращат да свършим работата, да почистим къщата и те да си дойдат, когато вече е топличко. Така ли и при Щъркелите? Абсолютно по същия начин. Първи пристигат мъжките птици, тази птица, която е тук и видяхме току-що и зрителите, най-вероятно е мъжка. По принцип пристига първо мъжката, тя подготвя гнездото и започва добре известния ритуал с тракането с клюна да привлече женска. Така, малко използваме шега, когато говорим за пролет за Щъркели, но колко важно е опазването на тези страхотни същества, превърнали в символ това село? Те са превърнали Белозем в европейско село на Щъркелите, което е част от общо европейска инициатива на фондация Евронатур. 15 селища в Европа имат този статус. А защо е избран белия Щъркел? Именно защото той е един добър индикатор за състоянието на околната среда. Намира се на високо място в хранителната пирамида и ако има храна за белите Щъркели, означава, че природата е сравнително чиста и запазена. Мариана, тук са 22 гнездата, но колко общо Щъркелови гнезда има в село Белозем? Може би да попитам госпожа Елена Озунова, която е секретар на читалището и която отговаря за информационния център на Щъркелите. Здравейте! Здравейте! Тук в Белозем има може би над 42 двойки Щъркели. В края на лято, когато всички отлитат, излитат над 100 броя. Информационният център на белия Щъркел в Белозем, той е открит през 2019 година, благодарение по проект към Ненската фондация Евронатур. Благодаря ви. След малко ще дойда в информационния център. Ами аз оставам да наблюдавам Щъркелите. Мариана, ако още не си видяла, пращай на сам мартениците, аз ще ги завържа тук на хубавите дръвчета. Пращам, Ники. Обаче не те чух добре преди малко. Нещо недоразбрах. Каза, че и вие сте били мъжете, точно като Щъркелите. Изчиствали сте, сготвяли сте, подготвяли сте къщата и жените ние сме идвали наготово. Нали? Така ли каза?
Добре, аз няма да оспорвам това, което казах. Поне в тракийското равно поле е така. Бре, какви джентълмени има в тракийското равно поле. Дай Боже всеки му, както се казва. Аз ще кажа само, взимайте пример мъже от Щъркелите. Ники, много ти благодаря за този чудесен финал на нашето предаване. Приятна вечер!